Интересувате се от завещание? Това видео е за вас. Завещанията се делят на два вида – саморъчно завещание и нотариално завещание. Днес ще ви разкажа малко повече за саморъчното завещание. Специфично за саморъчното завещание е, че то трябва да бъде написано лично от завещателя. Важно е завещанието да бъде описано ръкописно, с неговия почерк, не под негова диктовка, а лично от него, без да има задрасквания, зачертавания и поправки. Това завещание може да се остави запазено при нотариус или да си седи вкъщи, докато не настъпи момента да бъде използван. С саморъчното завещание може да се завещае цялото имущество, части от него, дори идеална част от имота. Какви са предимствата на саморъчното завещание? Саморъчното завещание е много евтино и не изисква допълнителни усилия, освен неговото написване. А какви са недостатъците му? Ако направите сами завещанието, без да се консултирате с адвокат, рискувате то да бъде оспорено или да не го направите правилно и съответно завещанието да не постигне целта си. Доверете се на специалисти. Ние от Trust Home България можем да ви помогнем, за да направите вашето завещание. В следващото видео ще ви разкажа за друг вид завещание, а именно нотариалното завещание.